Казах ви да хванете създанието. И успяхме, като отбор. Виждам. И нарочно ли го пуснахте като отбор? Не, сам аз бях. И защо действа срещу заповедите ми? С Долян няма да оцелее в зоологическа градина. Виждам. Ти предположи, че ще бъде поставен в зоологическа. Да. Иначе защо ще го искате? Сигурна си, че знаеш всичко, нали, Барби? Трябва ми звездолиан, за да ни напъти до центъра на галактиката. Те са единствените създания, които могат да ни защитят от магнитните бури. Но защо не ни казахте това? Нямаше да направя това, ако просто бяхте обяснили. Да обясня? Аз съм кралят, не трябва да обяснявам нищо. И ето въпрос към теб. Без звездолиан, кой ще ни прекара безопасно до центъра на галактиката? Не знам. Ти си освободена от тази мисия. Какво? Не. Но... Изключена. Аз... Ти си изключена от всичко. Сър, с цялото ми уважение, не може да отрежете Барби. Тя е каквото ни прави отбор. Да, трябва ни. На вас да, но на мен не. Изключена. Пуканка, съсипах мисията. Чувствах, че постъпвам правилно, но поставих приятелите ми в опасност. Поставих цялата галактика в опасност. Пуканка. Знам, Пуканка, и на мен ми се иска да останем. Но сега просто не знам какво да сторя. Медальонът на майка ми. Мама би казал да слушам сърцето си. Да слушам. Това е. Мога да го оправя. Пуканка, знам какво да направя.